Днес сме говорили за свидетели. Krishna. I'm so happy that you came. So, after these 1 week intimate association, след тази седмица интимно общуване, today we finish our studies concerning the later pastimes of Chaitanya Maharaj. днеска завършваме нашето изучаване на последните забавления на Чайтания Махапрабху. As yesterday we agreed, or we understood, that he could hardly tolerate separation. Вчера разбрахме, че той трудно е понасял раздялата. Now we shall see what happened after that. А сега ще видим какво се случило по-нататък. Jaya Jaya Sri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. So this is the first chapter of Madhya-lila, Това е първа глава на Madhya-lila, verse number 1, 2, 3. стих 123. Sri Chaitanya Mahaprabhu remained for some days in Alalanath. Шри Чайтания Махапрабху останал няколко дни в Алаланат. In the meantime, he received the news that all the devotees from Bengal were coming to Jagannath Puri. А междувременно получил веста, че всички преданно отдадени от Бенгал са пристигнали в Джаганат Пури. When the devotees from Bengal arrived at Jagannath Puri, Когато преданно отдадените от Бенгал пристигнали в Джаганат Пури, both Nityananda Prabhu and Sarvabhauma Bhattacharya greatly endeavored Нитянанда Прабху и Сарвабхаума Бхаттачаря са опитали по всякакви начини to take Chaitanya Mahaprabhu back to Jagannath Puri. да върнат Чайтания Махапрабху обратно в Джаганат Пури. When the Lord finally returned to Jagannath Puri, Когато Богът най-сетне се завърна в Джаганат Пури, he was overwhelmed both day and night due to separation from Jagannath. той през цялото време бил овладян от раздялата с Джаганат. His lamentation knew no bounds. Страданието му нямало край. During this time, all the devotees from different parts of Bengal, По това време всички бхакти от различни краища на Бенгал, and especially from Navadvip, arrived in Jagannath Puri. специално от Навадвип, пристигнали в Джаганат Пури. After due consideration, След съответните съображения, all the devotees began chanting the holy name congregationally. всички бхакти започнали да възпяват святото име заедно. Lord Chaitanya's mind was thus pacified by the ecstasy of the chant. По такъв начин умът на Бог Чайтания се утешил от екстаза на мантруването. So,
Kirtan is the answer to many questions. И така киртанът е отговорът на много въпроси. You know what is Kirtan? Знаете какво е киртан? Kirtan is the happy and loud chanting of the names. Киртан е силното и радостно възпяване на имената на Бога. Sometimes accompanied with dancing, singing, music, jumping. Някога е придружено с танцуване, музика, скачане. You cannot do that in a morose way. Не можете да правите това, ако сте умърмушени. As it is said, you cannot enter the heaven with a sour face. Както се казва, не можете да влезете в рая с кисела физиономия. How can we enter Mahaprabhu's Kirtan with some sadness in our hearts? Как можем да участваме в киртан на Махапрабху с тъга в сърцата? So although he was deeply engrossed in the pain of separation, Макар той да бил дълбоко потънал в болката на раздялата, nevertheless the Kirtan, dancing and singing, was an answer, was a solace for that distress. въпреки това киртанът, танцуването и пеенето били като лек за неговата тъга. This secret is especially known in Bengal. Тази тайна знаят в Бенгал, That if you call something by the name, it will just appear to you. че ако повикаш нещо по име, то ще се появи пред теб. Right? So we just call Paramananda, and he arrives. Викаме Парамананда и той идва. Or we chant Jai Mahaprasad, sometimes at the end of the programs, and so on it comes. И, например, на края на програмата казваме Джай Махапрасад и той съвсем скоро идва. This is a magic of words. Това са магически думи. And if you say Hare Krishna, И ако кажете Харе Кришна, don't be surprised if he will come. не се изненадвайте, ако той дойде. But this is only half a joke. И това е шега само наполовина, то е сериозно. One very nice, serious senior acharya from India Един по-старши ачаря от Индия, Bhakti-Tirtha Maharaj, B.K.Tirtha Maharaj, who is the president of the International Association. I think he is the president. който е президент на Световната вайшнавска асоциация. He used to say that if you chant Hare Krishna, Той казва, че ако мантрувате Харе Кришна, this is just like when you put the invitation banner on your door. това е като да сложите покана на вратата си. But you are not happy to receive your guest when he comes. Но ако не сте щастливи да посрещнете гостите си, когато те дойдат, това не е любезно. Come, my lord. I want to serve you. Give me some service. And then he comes and gives you some service. You say, right now I'm busy. Ела, Боже мой, ангажирай ме в служене, а когато той дойде и ви даде служене, казвате, а точно в момента съм заед. So we should not use empty words, like empty invitations. Не бива думите ни да са празнословия. We should always try to chant and say with very deep and sincere emotions this mantra. Трябва с много дълбоки и искрени чувства да пеем тази мантра. Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You will see the effects and results. И ще видите резултати. So the science of the name starts with philosophy. Науката за името започва с философия. That the name and the named is not different.
Името и наименованият не се различава. In the material sphere, there is a difference. You say voda voda and you are still thirsty. В материалната сфера разлика има. Казвате вода, вода, а сте още жадни. In the spiritual sense, there is no difference between the name of God and God Himself. Но в духовен смисъл няма разлика между самия Бог и името му. Because as I mentioned earlier, God, Supreme Lord, appears in different realms of existence, different layers of existence. Защото, както преди съм споменавал, Върховният Бог се появява в различни пластове на съществуване. In the realm of sounds, He exists as the Illumination. И в света на звука той съществува като святото име. This is something very important. Please try to remember. Това е много важно, моля опитайте се да го запомните. In the world of sounds, He exists as the Illumination. В света на звуците той съществува като името. So it doesn't matter if you are blind. Няма значение, може и да сте слепи. You can associate with Him through the sound, through the names. Може да общувате с него чрез имена. Чрез So, звука. this philosophy that Nama and Nami is the same comes from this deep spiritual realization. Така че тази философия, че Нама и Нами, името и наименованият са едно и също, идва от тази дълбока духовна реализация. So if we have the spiritual thirst after God's company, and we say Krishna, Krishna, then He will come. И ако имаме духовна жажда за компанията на Бога и казваме Кришна, Кришна, той ще дойде. And some say that those who are very expert in relishing the Mahamantra, И казват, че тези, които са експерти в вкусването на Махамантрата, they are not interested in the object depicted by them, but they are interested in the name itself. те не се интересуват от обекта, който името описва, а от самото име. You understand? Разбирате? So it is not God, it's the name that is important. Не Бога, а името е важно. And you as fathers and mothers, or just by yourself, you can see, you can feel how important the name is. Вие като бащи и майки можете да видите колко е важно името. If somebody calls you by the name, you pay attention. Някой ви повика по име, вие се обръщате. Therefore, if we call God by the name, He also pays attention. Така и когато викаме Бога по име, той също ни обръща внимание. And if you invite Him and you cover half the distance, He also pays attention, He covers the other half of the distance. И ако го призовете и изминете половината път, той ви чува и изминава другата половина. So the meeting point is in now itself. Така че точката на среща е самото име.